Към 15 часа вчера на граничния контролно-пропускателен пункт Дунав мост Русе за влизане в страната пристигнал автобус Неоплан с руски регистрационен номер, управляван от 42-годишен водач и втори шофьор на 58 години и двамата гръцки граждани. Граничните полицаи се усъмнили, че автобусът транспортира контрабандна стока и поискали щателна митническа проверка. При внимателния оглед в различни тайници са открити 5492 бутилки водка с украински акцизен бандерол, общо 3681 литра и 70 алкохол. Шофьорът е задържан със заповед и е приведен в помещение за временно задържане. По случая е уведомена районна прокуратура Русе.